Благодарим ви, ако искате да можем да си купим огледало, ето и тази шапка ще ни бъде много полезна. Също с 4 огледала за всеки по едно малко чорно огледалце. Сега е момента да влезете, да. Или да излезете. Не знам, не искам да ви заповядам. Yeah, all it out.
Парчета и чучета са убили Социал огледало. Прогорит.